Безполука. Разсъмваше се и стария заек стана неспокоен. Той не се доверяваше на очите си, понеже не довиждаше и неясните образи на предметите го плашеха. С приближаването на деня те сякаш се раздвижваха и се оказваха по-близо, отколкото той ги знаеше. Отхванат от недоверие, зайкът се отдалечи от бустанчето, където изравяше изпод снега кочани зеле. Той направи няколко скока, изправи се на задните си крака и се вслуша. Отдалечните селца, скрити в гънките на равнината, лаяха кучета и един след друг окоригаха петли. Жълтениковото небе, допреди озарено от пълната месечина, започна да посинява. Звездите гаснеха. Светлината на месеца помътня. От неподвижната настръхнала гора не идеше нито един звук. Само в дола, окованата от лед вода, тихичко бълбукаше, сякаш хълцаше от болка. Заекът се приближи към гората с големи скокове. Пръхкавия сняг глухо скърцаше. В мразовития въздух всеки звук се чуваше по-плътен, а сред околната тишина добиваше особена напрегнатост. Заекът се спря до една младочка и започна да гризе кората й. От време на време душеше въздуха и наостряше уши. Дрезгавината изчезваше. Снегът ставаше по-бял, небето по-сино. Ето, че гората се показа. Тя сякаш изплува, покрита с креш, разкошна и тържествено неподвижна, под студеното небе, дето сребристо мигаха няколко едри звезди. Бялата светлина изпълни въздуха. Заекът се успокои. Бялата светлина го зарадва. Мразът щипеше муцунката му и той, за да се стопли, се завтече край гората. Правеше големи скокове, спираше се внезапно и дълго оставаше неподвижен, цял обърнат на слух. После весело отскачаше страни и отново се връщаше в дирята си. От парата на дъхът му неговата муцунка се покри с сребристи игли, а лапичките му хванаха бучици лед. Като се наигра, реши, че е време да се прибере. Трябваше да намери ново легло, защото денят обещаваше да бъде слънчев и топъл. Зайкът прекоси гърба на баира, където снегът беше изметен от вятъра и се отзова на южния му склон. Сега неговите скокове бяха още по-големи. Той изхвърляше като пружина гъвкавото си тяло, скачаше далеч с приближени крака и дирите му представляваха 4 дупчици в снега, събрани на купчинка. Те се губеха една от друга и само опитното око можеше да ги следва, защото заекът скачаше най-често там, дето снегът беше хванал кора. Най-после той избра място за лягане. Това беше грамаден корен на стар габър, забил дебелите си пипала в сипея. Пороите бяха слекли и подронили земята край него, та сега стърчеше грамада червена пръст. Снегът я беше навалял, но вътре между косматите осланени коренища беше сухо и топло. Зайкът се ослуша и ловко скочи на голата земя, мушна се под корена и като подрови, за да му бъде по-удобно и по-топло, легна по корем. Мястото му хареса. Тук неговата козина се сливаше с червената глина и го правеше невидим. Той не можеше да заспи, макар че се стопли и много му се искаше да подребне. Пречеха му за това стотиците звуци, които беше слушал през нощта. Сега те отново се появяваха някъде в него като рояци смътни усещания, които го плашеха и държаха на щрек. Гледаше към небето, как небето се издига, а равнината долу се откриваше широка и млечно синкава. На изток хоризонтът се отдели с тънка кървава жичка и денят се показва в малките седефени облачета. Над далечната планина се топяха розови пари. По плещите й пламна алена светлина, откри се гигантски гръб, светнаха върховете й, загоря снегът по тях. Слънцето се показа и по заскрежената гора засвяткаха хиляди блясъци, сякаш тя беше посипана със стъклен прах. Пред зайка на снега се появи голямо алено петно, а едното му око се зачерви от зарите
и заприлича на рубин. Студът сега беше по-силен, но заекът знаеше, че слънцето скоро ще го стопли. Като се намести по-добре, той задряма. Ушите му долагаха тежкото грачене на гарвани, които прехвъркваха към селата. После дочу камбанен звън на няколко черкви долу в равнината. Унесе се и сладко заспа. Тихо подсвирване го събуди. В съня си той не можеше да разбере откъде иде той зачака. Слънцето беше се издигнало високо. Снегът блестеше. Скрежът скапеше от клоните, а от сипея се издигаха пара. Наблизо не се чуваше никакъв шум. Заекът се успокои, ало от дола, където беше пасвал нощес, се разнесе рязък лай. След малко снегът заскърца, някой идеше насам. Заекът се надигна и погледна към гората. Оттам се показа увита в дрипава качула глава, черно и сухо лице с увиснали мустаци. На поляната излезе дребничък селянин. Отупа снега от краката си и се покашля. Сърцето на заека се разблъска от страх. В дола пък кяфна кучето. Те, лиса, каза селянинът и подсмръкна. Види се беше му студено, защото криеше ръцете в окъсаната си шубичка и смешно потреперваше. По едно време той тръгна към сипея. Заекът не мръдна. Очите на човека му се видяха много страшни. Бяха жълти, в тях се показваха зли пламъчета, личеше някаква грижа и същевременно жестокост. Изведнъж погледът им трепна и те светнаха с радостен и страстен блясък. Заекът разбра, че селянинът го видя и като котка изскочи из корена. След него нещо изштрака и се чу гръм. Криволичейки ловко между падините на сипея, заекът се понесе към стръмнината. Удире селянинът му свиреше и грозно викаше кучката. Заекът чу как тя хвана дирята му и радостно запищя. След малко лаят и стана равен и настойчив. Ах, сякаш въздишаше тя и високо се оплакваше от нещо. От време на време заекът се спираше и слушаше. На два пъти я видя как тича по следите му и как пъха муцуната си в снега. Тя беше стара и опитна. От нейния дрезгав и страстен лай личеше, че е решила да го гони до смърт. Той се опита да я излъже в дола, като мина от заледения бряг, но тя не се подаде. Отправи се по истинската му следа и скоро го застигна. Отчаян от нейния застрашително приближаващ лай, заекът прехвърли стръмнината и пред него лъсна безкрайна равнина. Тук-там се чернееха горички, засипани от сняг. Край шосето се издигаше някаква сграда, а по-нататък, между обвитите в студени пари върби, лъщеше окованата в лед река. Тук снегът беше по-пръхкав и по-дълбок. Заекът затъваше. На места се виждаха само дългите му уши. Достигна до един хръсталак край шосето и се скри в него. Една шейна се зададе от към хана. В нея седяха селяни, облечени в кожуси. Види се бяха посръбнали, носовете и бузите им бяха червени. Те шибаха конете, от чието муцуни излизаше пара, и викаха: Щом отминаха, заекът скочи на шосето, смеси следите си с тия на конете и се отзова до хана. Човешки гласове го накараха да се върне и отново да поеме стръмнината. Лаят на кучката стана рязък и хриплив. Като до лая сърдито, киселата конска миризма удавяше тънкия мирис на заек. А освен това, преди час беше минал и автомобил, тъй че заледеният и пожълтал от сняг миришеше едновременно на бензин и на коне. Но тя беше опитна. Тръгна край пътя и вдигна високо черната си муцуна. Когато заешката миризма удари в носа й, нейната страст се разпали, мършавото й тяло се заогъва като змия. Тя залая задавено, радостно запищя и стремително се понесе напред. Заекът приближи стръмнината, видя старата си следа и влезе в нея. После се върна и тръгна срещу кучката. Беше изморен. Краката му се намокриха и заледиха от снежната кора. Като потича 100 метра назад, той се сви на топка,
скочи в един голям трън и зачака. Кучката пъшкаше отдолу и уморено лаеше. Тя мина край тръна си с пленецен език, гризна малко сняг и дрезгаво заклявка. Зайкът я видя отблизо. Едното й ухо беше наполовината бяло, а другото лечеше, забърнато на тила й, а кръврясалите очи бяха зли. Тя уж отмина, но внезапно се върна, зърна го в тръна и запищя. Тю, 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 тю. И той хукна към гората. Тук-таме между дърветата блясваше на слънцето жълтеникавата му козина. Пред него се изпречи каменист път. Той го хвана да затича по-бързо. Турил ушите си на гърба, носеше се като стрела. Отведнъж забеляза нещо черно пред себе си. Искаше да се спре и да го разгледа, но в този миг силен гръм го накара да обезумее от страх. Нещо шибна лявото му око. Зайкът отскочи и се спусна към дола. Докато бягаше, предметите от едната му страна се губеха и за да не се блъсне в някое дърво, беше принуден да тича по-бавно. Така прекоси дола, скри дирите си във водата и се изкачи по стръмния му бряг. Тук между изсъхналите ланшни папрат и тръни, той се примъкна и легна. Раненото око го болеше. Кръв капеше от бузата му и на малки капчици се стичаше по сивата козина край врата му. Болката ставаше все по-силна и нетърпимо жестока. Тогава разбра, че е изгубен и в здравото му око се изписа ужас. Лежеше и слушаше как селянинът насърчаваше кучката. Ето, че тя се впусна по следите му и излая към дола и нейният господар се заштура по пъти. Хайде, Лиса, хайде, пипни го, викаше той и току махаше с пушката. Кучката му отговаряше с лай. Тъй, тъй, тъй. Тя достигна дъното на дола, където кротко бълбукаше водата и млъкна. Селянинът помисли, че е намерила заека мъртъв и диво извика. Да не си посмяла, гидо кучка чумава! И като луд се спусна към дола. Зайкът слушаше как се провира в гората и пръщи. После Лиса отново се обади и селянинът изруга. Той слезе до водата и заобиколи наоколо. Носът на кучката свистеше. Търсеха загубената следа. Дълго се въртяха двамата из дола. Слънцето допря хоризонта, теменужени сенки се стрелнаха в равнината и някъде отдалеч, дето градът се губеше в заснеженото поле, се чуха 6 удара на градския часовник. Залезът бавно догаря. Равнината се забули в мъгла и всичко се смълча. Капнало от умора, кучката легна и безпомощно погледна своя господар. Той все още ругаеше и се тюхкаше. По едно време, като се убеди, че всички усилия са безполезни, върза кучката и седна на един пън да си почине. Само на няколко крачки в тръните лежеше заекът и гледаше как селянинът чатка с огнилото и как сладко запуши. Димът дразнеше кучката. Тя кихна. Нейният господар я помилва по главата и каза: отиде си, зайчето Лиса, спаси си кожичката. И на него му се иска да си поживее. Не е лесна работа да се разделиш с животеца. Лиса помаха опашка и погледна своя господар. Очите на селянина сега изразяваха някаква тежка грижа, сякаш мислеше за нещо много важно, което допреди беше забравил. Гладна ли си? Попита той. Ако искаше да ядеш, трябваше да го хванеш. Чули? Да го намериш. А сега, хайде вкъщи. Той преметна пушката и поведе кучката. Двамата тръгнаха по брега на дола. Замръзналият сняг запръщя под стъпките им. Долът беше се изпълнил с мрак и отново почерняха горите, мълчаливи и безнадежни. Но ето, че от изток пламна небето и големия месец изплува. Той се потърколи по хребета на баира, клопешки засмян, като че искаше да каже: ей ме и мене! Медно-червена светлина лизна силуета на човека
и обагри плещите му. Той вървеше приведен и мълчалив, а след него като черна сянка се влачеше кучето. Заекът го проследи с единственото си око, докато го изгуби в мърчината. После повдигна крачето си, прекара лапата по кървавата си буза и се отърси. Пак беше дошла нощта, пак лумнаха пламъчета в равнината.